и най-вече аз имам вечен живот. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Честито казвам на моите брати и сестри, които са приемали този ден, и цялото небесно царство се радва, защото сте приемали Исус Христос за личен Спасител. Бъдете благословени с цялото си семейство, брати и сестри. Амин. Бъдете благословени, ние ви благославяме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Нека Божият мир, благодат и благословение бъдат върху вас. Бог да ви пази от всяко зло, Бог да пази вас и семействата ви, и Бог да ви благославя според това, което е определено